Клиниката по ендоскопска хирургия във Военно-медицинска академия отбелязва 25 години от създаването си, а годишнината съвпадна с откриването на новата операционна зала. Апаратурата в нея е последно поколение и е на стойност 140 000 лева, осигурени от Министерството на отбраната. До сега големи операции с съвременна технология се правиха основно на едната зала, в другата операционна зала по-малки. Операции, които не изискват наличие на такава апаратура. Сега вече с наличието на тази апаратура и двете зали се натоварват синхронно, което означава повече капацитет, повече помощ на пациенти. Водосвет за здраве на персонала и пациентите беше отслужен по време на откриването. На него присъства министърът на отбраната Николай Ненчев, който разгледа клиниката и беше впечатлен от условията и професионализма на екипа. Разговарях с една от пациентките и каза няколко неща, които са много знакови. Първо каза, че е търсила по интернет най-добрите специалисти и ги е намерила. Второ каза, че условията са възможно най-добрите. И на трето място каза, че отношението към нея е на изключително високо ниво. Така че безкрайно ви благодаря за това, което правите. Благодаря ви за усилията, високо оценявам и винаги може да разчитате за бъдеще. Благодаря ви, вие сте наистина изключителни хора. В клиниката работят 11 лекари, начало с професор Венцеслав Мотавчийски, а на месец до сега те правяха по 130 операции. Медиците оперират безкръвно почти целия спектър на коремната хирургия – херни, жлъчно-каменна болест, тумори на тънките черва, на стомаха и на дебелото черво, болести на дълака, черен дроб, надбъбречните жлези и щитовидната жлеза. Ендоскопската хирургия е бъдещето и той със всеки изминат ден се доказва. Защото още в началото, когато бяха извършени първите лапароскопски операции, ендоскопски операции, се поставяше известни лимити. Нали? Може такава жлъчка да се махне, но не може, например, възпалена. След това това отпадна. Сега вече няма жлъчен мехур, който да не може да се махне по този начин и бих казал, че това е първата операция, която е утвърдена в света като стандарт. Тя се извършва само лапароскопски. Вече отворена операция не се прави. Същото е, например, с диафрагмалните херни. Диафрагмалните херни са стандарт, се извършват само лапароскопски. Тоест, не само, че има възможност да се извършват, те вече се утвърждават като единствен, сигурен и добър метод за направата им. За последните 10 години над 6000 операции са извършени в клиниката, като над 85% от тях са ендоскопски, отчета още професор Мотавчийски.